Stefan Kremmer. Ich bin nur so ein bisschen gefeiert. Държави от целия свят. Също така нашия клуб. Нашия клуб има щанд. Имаме щанд книги. Имаме нов щанд на Ватикана. Всеки, както всяка година, но тази година, доколкото виждам в момента, щандовете са много, много богати. Преди години бяха само предмети, които са типични за съответната държава. Тази година впоследствие кулинарията започна, дори и посланниците да готват на щандовете си. Така че тази година е много смесено. Виждам и предмети, виждам и сувенири и храни. Своите обичаи, своите цветове, ако искате, тъкани, напълно благотворителен. Всички пари отиват в банковата сметка на Международния женски клуб София. След това, след като се събере сумата, имаме един от членовете на борда отговаря за благотворителност. Подават се проекти от хората и организациите и НПО-тата, които проявяват интерес, подават своите проекти. Разглежда се от комисия. Втори път пак се разглежда от комисия. Абсолютна прозрачност има на всички наши действия и чак тогава се отпуска. Като когато дадената организация или компания или човек кандидатства за първи път, сумата е до 5000 лева. Ако видиме, че заслужава и резултатите са много добри, тогава продължаваме. Но с друг проект, не със същия проект. Наскоро месих хляб заедно с други членове на нашия клуб. Меси хляб с дечица от факултета на 3-5 годинки, такива малки, в хлебна къща София, които имат, те са наши донори на тяхната образователна програма. Всички тези дечица вече ходят на детска градина. Едното проговори точно когато двамата с него месихме хляб, което беше невероятно. Помагаме също на организации, които са много-много активни. Би трябвало медиите да им обърнат внимание като фондацията за подпомагане на социално слаби. Те също развиват в ромските квартали дейност, но и изваждат, знаете, законът е след 16 години, те нямат право да бъдат в домовете. И те има осигуряват квартири, както и те имат един ресторант зад Министерство на земеделието, където работят. Добре дошли на 24-тия традиционен благотворителен базар «Светът идва при теб». Огромно благодаря на всички за подкрепата и безвъзмездната помощ. Поканих борда на организацията на IWC. И също така нашия базар тим. Това са дамите, които от май месец работят по организацията, планирането на базара. Благодарим на всички дами, без които това, което днес ще се случи, нямаше да е възможно. Thank you.
Arka masaya şu tarafa gelebilir de böyle arkaya